Здравейте, аз се казвам Павел, работя в Обединена ветеринарна клиника. Днес ще поговорим за наднорменото тегло при някои домашни любимци. Собствениците на едри породи кучета ги прехранват като малки, защото искат те да пораснат по-бързо. Това води до натоварване на ставите, тъй като те не са достатъчно зрели, за да понесат високите килограми. Изкривяват се и се налагат на места на ортопедите. Друг проблем, често пъти при котки в по-зряла възраст с наднормено тегло се отключват проблеми с пикошните пътища. Често пъти наднорменото тегло води до много метаболитни проблеми при животните и също така включително и кардиологични такива проблеми. В нашия магазин се предлагат продукти, които са разработени да редуцират теглото на домашният ви любимец. Ето, това примерно е храна за намаляване телесно тегло при котки. Това замества наградките при кучето, които също са калорични. Този продукт е разработен така, че хем вашия любимец да е награден и също така да не съдържа калории, които да доведат до затлъстяването му. Ако вашият домашен любимец има проблеми с наднорменото си тегло, може да заповядате тук при нас на Царевец 34, за да ви консултираме за най-правилната диета.